Добре дошли в гнездото на Гларус, българската независима микропивоварна, част от Крафт бирената революция у нас. Нашето пиво е за ценители, отпива се внимателно, с познание, почит и води до признание. Гларус се приготвя по традиционния начин, ръчно, по изпитана майсторска технология, само от най-качествените малц, хмел, мая и вода. Гаранцията за цялостна наслада на всички сетива. О, да, и още нещо. Знаете ли, че истински добрата бира може да се пие и леко охладена? Така уникалният и вкус и аромат се усещат най-добре. Ние ви предлагаме много повече стилово разнообразие. Всяка бира на Гларус е плод на магията, наречена крафт пивоварство. А на вас оставяме удоволствието да отпиете глътка по глътка от най-доброто, която и да изберете. Присъединете се към нас и бъдете нашите приятели. Нека заедно изградим бирено общество, обединено от качественото пиво. Гларус. Ние мислим различно.